Здравейте, казваме на Зорница Карчева, миналогодишен председател на журиращата комисия на фестивала Локален шампионат фолклор Дамфорови ритми. Така, госпожо Карчева, какво означава за вас това да бъдете председател на жури под егидата на ЮНЕСКО и с какви критерии подхождате към оценяването на участието в Дамфорови ритми? Не само да бъда председател, а да бъда част от Дамфорови ритми, още от самото му създаване, първо като участник, а после като жури, а в последствие като председател. Винаги е било голяма чест и отговорност, защото се сблъсках, запознах се и в последствие си паснахме с едни много готини млади хора от Сдружение Роден двор, които правят Галиче едно живо село. Дамфорови ритми е фестивал, който носи име на една много вдъхновяваща легенда за Дамфоровия гурун и за Дамфор, която всеки, който отиде на фестивала, би трябвало да се запознае с нея, да я чуе и да си тръгне много зареден от едно мероприятие, което носи нови приятелства, много усмивки и много приятни емоции. Добре, страхотно. Какво ще кажете за критериите, между другото, които оценявате самите участници и кое е било, така, може би, като предизвикателство в оценяването? Аз съм едно строго справедлив член на журито. Критериите, които имаме, са няколко, като на първо място оценяваме изпълнението по това как е стилово оформено, дали е емоционално въздействащо. Много важна част за мен е костюмите и реквизита, с които участниците решават да се представят, но най-важното, защото вече дълги години съм част от журито, е да представят фолклор местен и такъв, който да бъде съхранен от техните села, от техните населени места, за да може да бъде предаден нататък в поколенията, да остане и да пишем живата история заедно, ние като оценители и изпълнителите като такива, които я предават на нас, за да ни въздействат, на публиката и на целия фестивал Дамфорови ритми, за да остане в историята. Именно споменахте история. В тази връзка, каква е ролята според вас на такъв фестивал за опазването на нематериалната културна наследство? Точно това е, което казах, че ние търсим връзката с миналото, връзката с местното, защото Северозападна България е голям регион, но сам по себе си има такива локални, интересни, малки населени места, които представят интересни автентични песни, интересни автентични хора, които само по начин, чрез представяне и то на такива шампионати локални по фолклор, след това да им се даде възможност за представяне и на следващи етапи, е именно ценното, за да се съхрани и не само да се съхрани, а да се разпространява, запазва и популяризира сред останалата общност, която се интересува от този тип занимания и фолклорни ритми. Добре, сега връщам малко в началото на разговора. Споменахте така, че дълги години сте част от журито на Дамфорови ритми. Как се промени фестивал през вашата гледна точка през годините и забелязвате ли нарастване в качеството на самите представяния? Още когато стартирах първата година, бях много притеснена от началото. Ще се справя ли с тази отговорна задача да бъда от другата страна? Но сякаш винаги съм искала да бъдат така нещата и много ми харесва да стоя като човека, който ще даде една обективна оценка на труда, който предполагам цял един сезон на репетиции, танцови или певчески, се е състоял за определените състави. Фестивала надгражда всяка година, надгражда предходната. Това, че част и е под егидата на ЮНЕСКО, само по себе си е качество, което много малко фестивали в страната притежават и полупрофесионалните състави, ансамбли и певчески групи би следвало да имат интерес точно към такива и да се насочват точно към такива типове изяви с конкурсен характер, защото те им дават възможност след това да популяризират творчеството си, за което те работят всъщност, да бъдат популяризирани, оценени и да преминат на следващото ниво.
Може би тук е хубаво да дадем като такъв добър пример и село Връв, което спечели нали, преди 2 години първата награда в фестивала. Да, аз извинявам се, че прекъсвам. Аз се сещам за няколко състава, които през годините са печелили. Винаги е хубаво да даваме шанс на местния фолклор, на автентичния фолклор и с цел да поддържаме традициите живи и да ги предаваме в поколенията. И както казах, да пишем историята заедно, защото само съхранявайки историята си, няма да загубим идентичността си. Добре, това беше страхотно, което отбелязахте. Как бихте описали фестивала с 3 думи в духа на Дамфорови ритми и също така какво бихте пожелали към предстоящите участници? Няма да са 3, ще бъдат 4. Емоция, приятелство, усмивки и ритми, защото то се носи в името. Какво бих пожелала? Тези всичките неща, които казах, да ги изпитат всички участници, за да се върнат отново, за да се видим отново, за да се поздравим с усмивка, приятелско настроение под звуците на прекрасната българска музика. Страхотно. И последен въпрос. Какво очаквате с най-голямо вълнение от тази годишното издание? Очаквам надграждане на съставите, които не се изявяват за първи път, за което адмирирам и ги поздравявам, защото аз вече виждам такова надграждане в съставите, които посещават многократно, и очаквам интересни предизвикателства от новите певчески и танцови състави, които аз не познавам, и ще бъде приятно да видим какво ще представят. Благодаря ви за това, че споделихте мнението си и пожелаваме успех и във вашата дейност. Благодаря.